Първо изпитание за управляващата коалиция. Със 120 подписа Има такъв народ и опозицията поискаха оставката на председателя на парламента Никола Минчев. Мотивът. Проект за решение по член 5 или не е първа точка 2 от правилника на Народното събрание е свързан с непрекъснато неизпълнение на задълженията в рамките на компетентността на председателя на Народното събрание Никола Минчев и системното и грубо нарушаване на правилника на Народното събрание, както и превишаване на неговите права. Нарушение е член 78, точка 2 от Конституцията на Република България на 10.06.2022 година на основание член... Заседанието не бе закрито в нарушение на член 44, ал. 4 от правилника на Народното събрание. С тези свои действия председателят, освен че наруши правилника на Народното събрание, съзнателно попречи на цялостно изслушване на външния министър госпожа Теодора Генчовска. Трето, възпрепятстване на нормалната законодателна дейност и на провеждане на ефективен парламентарен контрол. Последва защитата и атака към бившите вече партньори от Има такъв народ. Мафията си поиска държавата. Мафията безцеремонно иска да удари върха на парламентарната ни република, Народното събрание. Това е показна атака срещу председателя на парламента, човекът на един от най-високите постове в държавата. Целта е ясна, търси се сплашване. Ако депутатите се оплашим от мафията, как българите да бъдат смели? Не си представям да нарека който и да било в тази зала мафия. Защото това означава, че наричам мафия тези, които са го избрали. Дебатът направи рязък завой и премина към личностни престрелки. Фокусът се измести и за това какво ще бъде бъдещето на правителството. Ясно е, че сценария е лош, актьорите също са лоши. Въпросът е, че българският народ е мъдър и не е глупав. Може да види новата коалиция, която се заформя и знае какво седи за тази коалиция. Господин Настимир Ананиев, какво да ви кажа? Вашите думи, ако изобщо имаха някакъв смисъл, може би щяха да имат някакъв минимален морална тежест, ако вие не сте пример за цветарка, обекаляща всички политически партии. Има такъв народ, разби мечтите, идеалите и нещата, в които вярваха стотици хиляди хора, прегръщайки се с ГЕРБ, ДПС и колегите от Възраждане. Моля, колеги. Ако това означава да бъда предател, за мен е чест да бъда предател. Благодаря. Премиерът Кирил Петков застана зад председателя на парламента и отново напомни, че не го е страх от внесения вот на недоверие. За колегите от ГЕРБ, ако си мислите, че с днешното приемане на оставката на господин Минчев ще ни притесните като правителство. И ние ще се договаряме с вас. Няма. Ето, официално ви го казвам. За колегите от ДПС. Ако си мислите, че с приемане на тази оставка ние ще намалим броя на сигналите, които ще изпращаме за Европрокуратурата и няма да повтаряме за господин Пески, че е на господин Магницки и че това е един от най-корумпираните хора, които американското правителство обявило в България, няма. Така че да е ясно. За хората от Възраждане, между вас има честни хора. Не е най-важната тема оставката на председателя на Народното събрание. Най-важната тема е оставката на кабинета. Вие, като министър-председател, който не е успял да удържи мнозинството си, сте виновен за оставката на Никола Минчев. Напрежението в залата се покачи, когато в дебатите се включи и финансовият министър Асен Василев, който директно атакува ДПС. 32 години ДПС е в политиката и най-бедните краища на държавата са там, където са избирателите на ДПС. Но за сметка на това, едни от най-богатите хора в държавата са членове на ДПС.